Bulgarien wird voraussichtlich Anfang 2026 der Eurozone beitreten. Das Land strebt seit seinem EU-Beitritt 2007 die Umstellung seiner Währung Lev auf den Euro an. Inflation und politische Unruhen hatten die Fortschritte gebremst. Doch jetzt haben Europäische Kommission und Europäische Zentralbank grünes Licht gegeben. Ministerpräsident Rosen Selaskov begrüßte die Nachricht als historisch. Гордост на българското общество. Общество, което от края на 90-те години пое по един мечтан за поколения българи път да бъде част от Съюза на свободните и развити европейски държави, който път беше увенчан с успех през 2005 година, ефективно от 2007 година, от когато сме член на Съюза. Път, който мина през много трудности, през финансова, банкова, но българите неотклонно, търпеливо, с много труд и усърдие, много лишения, успяха да извоюват това, което други държави не успяха. Извоюваха покриването на критерии, доверието и оценката на европейските институции. Bulgarien wird den Euro schrittweise als offizielle Währung einführen. Die Finanzministerin ist zuversichtlich, dass der Übergang reibungslos verläuft. Смело мога да кажа, че България, българското правителство е готово да въведе еврото от 1 януари 2026 година. Ние се готвим отдавна за този процес. Die Finanzministerin verspricht eine klare und transparente Überwachung der Preise während der Euro-Einführung.